Възвеличиха се делата ти, Господи. Ти всичко създаде с мъдрост. Милостивият и щедър Бог с търпение очаква да се покаят хората, за да се спасят всички, защото всеки му е дадена свободна воля да има избор по коя пътека да поеме. Той търпеливо чака да дойдат хората до познанието на истината, защото Бог не иска грешникът да погине, а да се покае и да живее, макар и да се грижи в земните си дни най-вече за зло. Бог никога не изоставя човешкия род от слабост да отпадне, да се поддаде на дяволската съблазън и да погине, а през всичките години и времена, както преди, така и до сега, не престава да ни върши много благодеяния. Затова и слава отдаваме Нему, чест и поклонение. Слава във висините Богу и на земята мир, на човеците благоволение. Скъпи приятели, чест и радост е за нас да ви посрещнем тази вечер тук, в тази красива зала Люмиер на Националния дворец на културата. Пред вас е академичният смесен хор, Българска хорова капела Георги Робев и оркестърът Небесна хармония. На концерта присъства председателят на Българската академия на науките и изкуствата, академик Румен Леонидов. Испанският съветник по въпросите на образованието, господин Анхел Санта Мария.
И нека магията на Витлеем да започне сега. Връщаме времето 44 години по-рано, когато вече прославен по целия свят Борис Христов се връща в България, каца на летище София. Тук вече го чакат, но не в Албърт. Чакат го в Александър Невски. Големият смесен хор на Българската хорова капела Светослав Обретенов и диригентът Георги Робев са избраниците да запишат за първи път в света гениалното произведение на руския композитор Александър Гречелинов «Литургия доместика». А кой е солистът? Точно така. Борис Христов. Годината е 1979. Не е много обичайно православните храмове по това време да бъдат пълни с народ, но в Александър Невски сякаш е пълно. Голям смесен хор, оркестър, диригент, тон режисьори. Всички чакат идването на солиста. И ето, влиза Борис. Застава най-отпред и на пулта с нотите му стои красива червена роза. И всеки път, когато имало запис в Александър Невски, някой тайничко оставил на пулта с нотите на Борис Христов, всеки път нова, всеки път свежа червена роза. Така и не разбрали кой е слагал розата там. Но Борис всеки път взимал внимателно тази роза, издигал я нагоре и това било знак записът да започне. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възхвалят Твоята слава.
за голям смесен хор, руският композитор Сергей Рахманинов иска... Това е за концерт. Когато композирал Всенощното бдение за голям смесен хор, руският композитор Сергей Рахманинов искал да вложи цялата красота и дълбочина на душата си. Композирането обаче вървяло трудно. След поредната безсънна нощ, в опити да открие най-красивите мелодии, Рахманинов обикалял безпомощно на стаята си. Погледнал към дървото отсреща и решил да отвори прозореца. Тогава малка пъстра птица долетяла от някъде и кацнала на клона точно пред него. Птицата запяла чудна мелодия. Рахманинов останал поразен. Веднага скочил, взел молива и лист хартия и записал мелодията, която изпяла пъстрата малка птичка. Сякаш сама Богородичка бе кацнала на клона пред великия гений и изпяла песента, която днес целият свят пее пред Рождество. Богородице Дево, радвай се. Благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души.
11 века по-рано. Без интернет, без телевизия, без радио, без ток. В такива условия се ражда най-великата българска архитектурна светиня, с която сме известни по целия свят. Сещате ли се коя тя? Точно така! Браво! Рилския манастир, детето знае. Един ден на портите на манастира почукал изморен млад пътник. Отворил му игуменът, дядо Неофит. Какво има, чедо? Защо си дошъл? Попитал старецът. Търся щастието, отговори младежът. Търся го навсякъде. Можете ли вие тук, монасите от манастира, да ми кажете какво е щастие? Неофит Рилски се усмихнал, навел се и взел от земята един камък. Какво има вътре в камъка, синко? Не знам, не разбирам, отговори младежът. Точно така. Защото истинското щастие не е за разбиране. То е вътре в нас. Трябва само да го намерим в себе си. Да се потопим сега в мъдростта и щастието на вековете с църковната мелодия на Неофит Рилски, посветена на Божията майка. Достойно есть Яково истину, блажить Дитя Богородицу, присно блаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего.
Готови ли сте сега да се потопим още по-дълбоко в магията на Витлеем? До самата и същност преди 2023 години. Директорът на Националната астрономическа обсерватория, доктор Никола Петров, обясни оптичното сливане на Юпитер и Сатурн, когато застават на една линия с Земята. Тази небесна целувка се случи точно преди 3 години, в дните преди Рождество, и беше същото ярко небесно явление – Витлеемската звезда, която са наблюдавали нашите предци преди 2023 години ярко в небето. И ето ние с вас сега тръгваме по пътя на звездата. На същата тази звезда, която ще ни доведе до една тъмна отвън, но светла отвътре пещера. Пещерата, в която се роди нашият Спасител. И неговото слънце, слънцето на правдата, изгря над света. Точно както ще изгрее в следващата песен, посветена на него. Нашето спасение. Витлеем. С дълбока въздишка в мислите си се връщаме отново и отново. В края на всяка една отминаваща година от нашето земно битие, в онова свято място, където се роди неописуемото, непознаваемото, непостижимото, всецялото вселенското спасение.
оркестър Небесна хармония с концертмайстор Любов Оришова. Така се ражда нашата вяра. Вяра, изкована през вселенските събори. Вяра чиста, недокосната от мечовете на агаряните, цели 5 века в нашата история. Чуйте символът на вярата и преживейте всяка страница от нейната история. С дълбокия бас на Пламен Бейков и оркестърът Небесна хармония. Музика
сега песента на душата. Душата, която от самото си раждане е християнка. Душата, която знае, че нейният Спасител е жив и ще живее до края на вековете. Музика Георг Фридрих Хендел. В ролята на душата примата на барока в България Гергина Гергинова.
А какви добродетели притежава християнската душа? Всичко това е записано в Библията, още от времето на цар Давид. Музика Григорий Любимов, соло Васил Антов. Блажен е оне човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне, и във всичко, що върши, ще успее, защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Блажен муж, аллилуйя.
църковен певец в Желязната църква Свети Стефан в Истанбул. Бил е съученик на Сергей Прокофиев и Фьодор Шаляпин, който го нарича човекът с богатство. Този изключителен мъж е имал смелостта в далечната 1963 година, в разгар на един атеистичен период от историята на България, да запише пълен курс лекции по византийска невмена нотация, така нареченото източно църковно пеене, в Българската академия на науките. Академик Петър Динев, достойно ест. Коледен подарък. От ученика Теодор Дюбуа към неговия учител по композиция Сезар Франк или Цезар Франк на български. Коледният подарък Панис Анджеликус в изпълнение на християнското семейство на Гергина Гергинова и Владимир Попов. Ангелският хляб ще стане хляб человечески. Небесният хляб ще изпълни всичко казано по-рано. О, чудо! С тялото Господне заситени ще бъдат всички бедни, всички кротки и смирени. Теб, Господи, три свят в едно, ние молим Теб, който снизхождаш, когато Ти се покланяме. По Твоя път води ни да вървим натам,
към светлината, в която ти пребиваваш. Амин. Знаем коя е майката на Исус Христос, Света Богородица. А коя е майката на Света Богородица? Браво! Света Ана, която празнуваме днес. Нека следващата песен да бъде поздрав за всички, които носят името Анна. А поздравът ще бъде гласът на Архангела. Радвай се ти, чрез която ще изгрее радостта. Радвай се ти, чрез която падналият Адам бе възвърнат. Радвай се, глъбина, в която мъчно се прониква и с ангелски очи. Радвай се, защото си царев престол. Радвай се, защото носиш оногова, който всичко държи.
Радвай се, звездо, която явяваш слънцето. Радвай се, отробо на божественото въплъщение. Радвай се, тайнице на неизказания Божий свят. Радвай се, тиха вяра на молещите се. Произведението "Подарък", което ученикът Теодор Дюбуа направил за Коледа на своя учител Сезар Франк. Сезар Франк бил възхитен. Почти веднага и той получил вдъхновение и написал прочутото по целия свят Панис Анджеликус като подарък към своя любим ученик. С пожелание за много подаръци по телхата, за всички вас, малки и големи деца. И най-вече за децата от 38 основно училище, които са наши гости тази вечер. Защото спомняме си онази вечер на Тайната вечеря, когато Христос, Агнецът Божий, сред братята си с безквасен хляб, новият завет предаде от нашия Отец за всички нас.
ролята на Коледния ангел Виделина Стоянова. Авторът на следващата песен живее в трудни времена. Той е преживял Първата световна война, а след това и Октомврийската революция. Привикан от властите на съветския режим, той бил принуден да напише радостна песен възхвала на новия режим в духа на атеизма. Вместо това обаче, композиторът пише дълбока, минорна музика, която тайно репетирал със своите хористи в мазетата на музикалните институции в Москва. Чуйте дълбоката молитва "Спаси Боже, люди Твоя" и си представете как е звучала в мазетата на музикалните консерватории. И преживейте нейния триумф сега, когато вече е сбъдната. От най-стари времена, най-напред чрез патриарсите и отците, а след тях чрез пророците, а след тях чрез апостолите и мъчениците и чрез тези праведни мъже и учители, избирайки ги от този много бурен живот, Господ познава онези, които са Негови. Учителей словенских и ученицы их, Климента архиепископа Охридского чудотворца, Наума, Савы, Горазда и Ангелария. Святаго и равноапостольного и великого
великого князя Бориса, болгарского Просвителя, святого Иоанна, пустыножителя римского чудотворца и покровителя болгарского, святых славных и добропометных мучеников, преподобных и богородных отец наших, святых и праведных боготец Иоакима и всех святых. Молящихся Тебе, и Бъдни вечер на 24 декември 1914 година на Западния фронт. В окопите от главата до петите в кал лежат млади мъже от двата враждуващи лагера. Там на фронта, само на 30 метра едни от други, войниците често си разменили обиди и рогатни по време на битка. Но на бъдни вечер идва вик от германската страна. На развален английски се крещи: „Утре! Вие не стреляте! Ние не стреляме!“ От другата страна британците и французите са недоверчиви. След малко в окопа тръгва движение. Но вместо да видят обичайната гледка на мъже, тръгващи в атака, този път, избутвани нагоре, над пръста, малки коледни елхи започват да се появяват по германските линии. Във вятъра, който се носи по ничията земя, се долавя звук на надежда и тиха радост. Войнишкото мърморене все повече се усилва, превръща се в песен, в коледна песен. Пеят я от двете страни на фронта. Чува се тихото „Весела Коледа! Весела Коледа!“, макар никой да не е весен. 2023 година. В работилничката на Чак във Витлеем се изработват сувенирни фигурки от маслиново дърво. Рафтовете са пълни. Тримата влъхви, овце, магаренца,
Всичко, което е необходимо за сувенирчетата с коледната ясла, подобна на тази, в която се роди Исус Христос. Обичайно тези фигурки са истински хит на пазара. Но Джак затвори магазина. Във Витлеем сега няма туристи. Вместо весела Коледа избрахме да изпеем Отче наш. И понеже по Коледа стават чудеса и молитвите се чуват, нека от името на всички добри хора, независимо от коя страна на фронта и под чие знаме се бият, да се помолим за мир по света. Защото Христос се роди, за да спаси този свят, който иска сам да се унищожи. Април 1742 година. С незапомнен успех е преминала премиерата
на едно от най-великите произведения, писани някога в човешката история. Ораторията Месия на Георг Фридрих Хендел. За тази премиера дамите били помолени да дойдат в рокли без кринолин, без големите обръчи, за да могат да се съберат повече слушатели в залата. Триумфален успех! На следващата година господин Хендел е поканен в Лондон, в Ковент Гарден, да изнесе същото произведение. Отново триумф. Тогава излиза критика в пресата. Тази вечер господин Хендел направи страхотен ентертеймент. Развлечение на английски. Страхотно развлечение. Хендел е гневен. Нима неговата музика е просто така за развлечение. Тогава великият маестро написва в отговор фразата: моята музика не е за развлечение, а за да прави хората по-добри. Музика, която да направи хората по-добри. Избрахме това да бъде посланието на нашия концерт тази вечер. И ако сме докоснали сърцата ви, ще бъдем щастливи, че нашата мисия тази вечер е изпълнена. Alleluia,
направиха тази вечер толкова специална за нас. Хормайстор и солист на хора Стефка Славчева. Пианистите Благовеста Венкова и Владимир Попов. Струмен оркестър Небесна хармония с концертмайстор Любов Оришова. Солистите, примата на барока в България Гергина Гергинова. Солистът на хора на Българското национално радио Васил Антов. Директорът на Държавна опера Русе и режисьор на този спектакъл Пламен Великов. Коледният ангел Виделина Стоянова. Музикалният продуцент Йосиф Герчиков. За мен Нели Трошева и за моите приятели и колеги от академичния хор Българска хорова капела Георги Робев, тази вечер беше изключителна чест и радост. Благодаря. И аз като Борис Христов ще вдигна тая роза, не сме се наговаряли. Да ви кажа, че записа приключи. Но всичко е записано отгоре. Господ в момента слуша записа и си избира своите херувими от нашите хористи за неговия хор. Светия Дух е диригент, а кой и какво ще прави Исус Христос, това си е негова работа. Амин.
Amen.